229 и отдам ми един от 6 години. Айде. Казва се приятел Пръв, но защо е той такъв? Затова, че Пръв полита в огъня да се спаси. Пръв и без да се запита, Пръв ти си или не си. Пръв за теб следа полазва, Пръв за теб пролива кръв. Ето, за това се казва, че приятелят е Пръв.